Аз притежавам собствен бизнес. За да предложа качество на своите клиенти, всеки ден трябва да избирам какво да влагам в продуктите, които им предлагам. Затова за мен и бизнесът ми е важно да имам избор по отношение на материалите и услугите, които предлагам. Електроенергията е продукт като всеки друг. Искам свободно да избирам своя доставчик. Подкрепям кампанията на Енергиен пазар за колективен избор на доставчик. включи се и ти! Включи се и ти! Включи се и ти! Включи се и ти! Айде, включи си ти!